Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се от плажната ивица във Варненския район Спарухо, където ще ви предадем пряко и третия двобой от третото издание на международния турнир по плажен футбол Варна International Beach Soccer Cup 2019 между отборите на Динамо Батуми от Грузия в жълт спортен екип и техните съперници от Силесия Полша, които ще бъдат в бяло и синьо. Току-що двата съперника се поздравиха. Добре, че различавате на вашите екрани. Да припомня за тези от вас, които не са наблюдавали първите две срещи от нашата програма днес преди обяд в откриването на турнира. Много интересен и здрав сблъсък. Отборът на Молдова победи с 5-3 именно състава на Силесия Полша. А във втората среща, която бе изключително инфарктна и драматична, Динамо Батуми от Грузия надделя с изпълнение на Дуспи след 7-7 в редовното време и 4-3, общо с 11-10 над младежката формация до 23 години, Академия Спартак Москва. Така че изключително интересни двобои бяха първите два. Надяваме се и следващите в програмата да бъдат такива и да останете доволни от това, което наблюдавате. Малко странна картина, надявам се, виждате. Дъжва ли тук на плажната ивица, поне в последните минути малко понамалява, беше много по-силен дъжда. Надяваме се и да спре, за да може да се получи един истински хубав футболен спектакъл. Аз съм Красимир Николов и в следващите 2 часа се надявам да изгледаме два много интересни и резултатни най-вече двобоя от този трети турнир. Сутринта имахте възможност в предишното ни включване да чуете треньора на българския шампион Симеон Христов и националния селекционер, който в момента обаче няма как да бъде до мен тук на импровизирания коментаторски пункт, и че загрява своите възпитаници, които в следващия двобой след около час тук ще излязат на същия терен срещу своите съименици от Академия Спартак Москва до 23 години. В чии традиции видяхме доста интересни футболисти, най-вече с номер 32 Валерий Баландин, който се очертава и като основен кандидат за голмайсторския приз тук. Така след традиционните в такива случаи снимки и поздрави между двата отбора, сега ще чуем и първия серийски сигнал. Ще повторя за тези от вас, които не са наблюдавали до момента плажен футбол. 3 части по 12 минути с 2 почивка. Трима съдии съблюдават за спазването на правилата. Начален удар ще имат футболистите на Динамо Батуми, които са с резервния си жълт екип, кои започват за грузинците с номер 20 Михаил Давитадзе. Ще даде първия начален удар. И отлично изпълнение още от центъра, капитанът Кахито Дадзе. Още с първото докосване праща топката в мрежата на полския Силесия. 1-0 за Динамо Батуми още в втората или третата секунда. Може да кандидатства наистина за Гинес този най-бърз гол. Сега да видим обаче отговора какъв ще бъде на поляците. Дали ще успеят и те по същия начин да отвърнат на удара. Едва ли някой очаквал, че още с началния удар ще се стигне до попадение. Отлично изпълнение на капитана Кахито Дадзе. Сигнал сега да видим отговора на поляците. Опасно, силен шут, но топката минава в страни от вратата на Хвича Махарадзе, който е титулярният страж за Динамо Батуми. Останалите, които са за грузинския тим, с номер 4 Важа Иванядзе и с номер 8 сега с топката, отново възможност за грузинците. Именно сега футболист с номер 8 Леван Партенадзе, който обеляза 2 попадения в сутрешния двобой, остана сам срещу втория вратар на поляците Пьотър Левандовски. Самата фамилия би трябвало вече да ви направи асоциация, че има връзка с голмайстора и голямата звезда на Байер Мюнхен, който помага по всякакъв начин на отбора по плажен футбол. Без проучване започнаха двата отбора. Сега много силен шут на номер 4 Иванядзе, но добра намеса на Левандовски за отбора на Силесия от Полша. Разбрахте вече на вратата с 22-ри номер е Левандовски. С номер 2 Маче Яничко, който в момента с топката, играещия треньор на поляците, с номер 7 Рафал Мордон.
също национален играч на Полша, с номер 14 Бартош Клуге, капитан на отбора, и с номер 8 Войчех Банашчек, треньор на грузинския тим, е атрактивния и доста емоционален Леван Надария, който не престява в първия двубой и не спря да дава указания дори и в най-трудните моменти. Има навика вратаря Квиче Махарадзе да забавя така началото на атаките и така максимално да изтегли може би съперника в собствената си половина. Добрата новина е, че дъжда почти спря тук на плажната ивица в Аспарухо. Надявам се да не вали повече, за да могат и състезателите на участниците тук в турнира да покажат най-доброто, на което са способни. Пет отбора участват в тази годишното трето издание, което е най-силно до момента. Разбъркване сега първата на полския тим. Тук трябва да уточня, че Андрей Пао, толярния страж на Селесия, който бе привлечен съвсем наскоро, румънския национал, получи контузия в първия двубой на Глезена и това може би му пречи, тъй като в момента е на резервната скамейка, не знаем какво е състоянието му. Един от най-добрите играчи на този пост. Ето сега и първите смени. Влизат футболистите с под номер 10 и двата отбора. Гоча Махарадзе и Аркадиуш Блашчек. Дали тези два двобоя ще бъдат толкова резултатни, ще разберем. Със сигурност настилката позволява, тъй като не е горещ пясъка. Идеален за игра според част от специалистите тук. Сега Иванадзе между двама продължава да пробива. Отказва се да стреля. Сега забелязвам колко интересна татуировка има на десния си крак капитана на грузинците Лев Кахи Тодадзе. Много интересно. Футболист, който прави задна ръка. Наистина, точно по темата за капитана на отбора по плажен футбол на Динамо Батуми, който де-факто 80% от тези играчи съставляват и националния тим на тази страна. Сега номер 4, Важа Иванядзе, ще използва силата на своя удар. При това статично изпълнение, да видим. Тук по правилник. А си е пряк свободен удар, без стена. Да видим Иванадзе сега. Засилва се шут право в тялото на Левандовски, който предпочетя да избие топката. Много силна бе тя. Сега обаче не според правилата. Знаете, когато футболист започне да прави задна ножица, неговия опонент от другия отбор би трябвало да не му пречи с тяло, да го стави да извърши това красиво атрактивно изпълнение. В случая обаче Марек Виосна с номер 17 не постъпи по този начин, затова последва и серийски сигнал и виждате каква прекрасна позиция за Гоча Махарадзе да увеличи преднината на своя отбор. Почти като дуспа в случая Махарадзе срещу Левандовски. Също има много плътен и силен удар. Видим дали ще се получи сега. Точно така, отлично изпълнение на Гоча Махарадзе и прави резултата 2-0 за Динамо Батуми. Добро начало за грузинците, които в тази вече 7-8 минута повеждат с 2-0 в резултата. Очертава се втора загуба за Селесия от Полша, които разбрахме, че се завършили на пето място в последното първенство. Много силно клубно първенство по плажен футбол на Полша.
Така и сега ще се съсредоточат изцяло в вътрешния шампионат, за разлика от родния първенец МФК Спартак, който ще ни представя буквално след 3 седмици поредното си издание на Шампионската лига, най-престижната превара в този спорт в Назаре, Португалия. Но за тях ще стане малко по-късно следващия двобой, когато нашите шампиони ще играят срещу Академия Спартак. Сега серийски сигнал, нарушение за извършено от футболист в жълт спортен екип и възможност за поляците да намалят резултата. Доста внимателно си наглася топката там. Футболистът с номер 10, Аркадиуш Блашчек. По принцип ги изпълнява тези удари Рафал Мордон, но сега са сменили тактиката. По диагонала отлична възможност за Селесия да върне едно попадение. Да видим. Много хубав удар и с буквално и с върха на пръста и с ръката. След това Хвича Махарадзе успя да избие топката в крайна сметка, която излиза в корнер. Изпълнява го Марек Вьосна. Доста високо прехвърли целият терен. По един пропуск и за двата отбора от добри възможности. Отново капина на Кахито Дадзе. Сега добре застана тук с тяло Вьосна. Остави Махарадзе да изпълни задната ножица, но в крайна сметка успя и да отклони топката. Много красиво изпълнение от въздуха на Лаша Ломадзе, който се появи за първи път от началото на двобоя. Стреля от въздуха. Добре намери топката, но тя премина на около половин метър от десния страничен стоп на вратата на Селесия. Отново добра намеса на стража на Динамо Батуми. Възможност и за претендират за игра с ръка. В крайна сметка няма серийски сигнал. Много добро заставане и тук на Аркадиуш Блашчек. Здрава битка там. По диагонала серийски сигнал и слага край на тази атака на грузинския тим. Нова смяна, пълна в отбора на Селесия. Завръща се Маче Янечко, най-опитният играч, и Рафал Мордон в предни позиции. Продължава да вали, но вече доста по-слабо. Дори се опитва и слънце да пробие тук на Баренския плаж. И чакаме серийския сигнал за подновяването на играта. Е, доста така безотговорно изпълнение от страна на Вьосна. Както ви казах в предишния коментар, доста по-емоционални са футболистите на Динамо Батуми, особено техния наставник Леван Надария. Който подготвя нова смяна. Тежката артилерия, бих казал, тежкият таран с номер 11, Леван Каракулян. Сега от доста далечна дистанция ще се опита Зорабиша Миладзе да стреля. Вкара един прекрасен гол в първия двобой. Никакви притеснения за Левандовски, който сега ще поднови поредната атака. Добре, успя да види своя съборник. Включва се в атаката Бартош Клуге, но хубаво бе пресиран и затворен тук от двама бранители на Динамо Батуми. Ето влиза сега с номер 11 Леван Каракулян. Предпочете да играе по друг начин. Хубав удар, диагонален, на Рафал Мордон. Много опитен играч. Имаше претенции за игра на вратаря на грузинския тим. Нямаше такава.
поне от моята позиция се вижда добре. Сега още явно не е влязал в ритъма, не е напипал пулса още на играта. Ливан Каракулян пропусна тази топка. Левандовски е принуден тук да излиза. Вече сме към края на тази първа част в третия двобой. Опасност и отлично изпълнение. Казах ви преди малко, вече влезе явно в ритъм. Леван Каракулян, тежкият нападател на Динамо Батуми, бележи трети гол за грузинския тим. Класика. Доволен, виждам, за първи път от началото на турнира, усмивка по лицето на Леван Надария. И няма как да бъде другаче. 3 на 0. Комфортна предина в края на тази първа част. Докато Селесия определено не показва на това, което очакваме от този силен тим. Сега да ви Мордон, дали ще успее да намери добре топката. Не. Именно Каракулян застана на пътя на кожаното кълбо. Тук много красива комбинация. Мордон с глава и добра намеса и излизане от страна на Хвича Махарадзе. Претенции от Мордон. Добра игра с тяло тук на опитния Янечко. Гредата сега спасява Махарадзе. Топката застрашително падна, но за негова радост извън очертанията. Ето още една добра възможност за Силесия. Бе пропиляна в случая. Сега показва умение и с левия крак Хвича Махарадзе. Ломадзе, доста така несериозно отиграване. Номер 8, Войчек Банашчек. Ефектно, но не ефикасно. Страни от вратата. Сега иска прекъсване Хвича Махарадзе за глътка вода. И пясък най-вероятно е влязъл в очите му. Преди оборството, преди малко с Рафа Мордон. Още по една смяна в двата отбора. Михай Собчак за Селесия за първи път от началото на двобоя. Към капитана Тодадзе. Успя да премине там. Между двама съперници преминава и трети. Добра атака намеса и на Левандовски. Доста лесно допускат в опасни позиции да стигат състезателите на Динамо Батуми. Шут сега на Иванадзе в тялото на съперник. Добре задържа там Леван Партенадзе. Продължава атаката на грузинците. Няма нарушение тук. Технично се опита тук Аркадий Ужбласчик. Закъсня с реакцията Махарадзе, но за него щастие топката бе в страни. Сега отново много близко преминава тя покрай вратата. Малко разсеяна игра и на грузинските бранители тук. Сега неприятно топката, слабините удари играча на Селесия. Бързо се изправя. Матео Жвардзински е това. В духа на ферплей обаче тя е върната във владение на Динамо Батуми. Наистина прави впечатление и коректния дух, който се развива турнира и двобоите тук. Двама футболисти с номер 10 сега в битка за топката. Падна този с синьо-бял екип. Няма нарушение. И Хвича Махарадзе сега се отърва от топката.
Той я прати далеч в аут. Отново си Лесия напред. Хубаво пропусна. Башчек, но... След това ударът му не застраши въобще стража на грузинците. Тук нарушение, като че ли имаше, бе затиснат Михаил Давитадзе. Превива се сега и се държи за кръста, да видим дали ще се наложи медицинска намеса. Мерех, че тук е доктор Ташев, готов да влезе на терена. Поне от сблъсъка не видяхме да е толкова сериозна контузията, но... Няма да се наложи да влиза медицинско лице. Левандовски далеч напред. Със едно докосване тук великолепна възможност за Бартош Клуге от въздуха, но не успя да оцели очертанията на вратата и още един пропуск за поляците. Здрава битка там, тяло в тяло. Отново пропуск, този път ударът бе на Варзински. И тук чуваме сирийски сигнал за кратка почивка на двата отбора при резултат 3-0 Динамо Батуми срещу Силезия Полша. Така явно заради атмосферните условия има лека промяна по правилата за почивка, най-вероятно за да влезе в график. Виждате колко емоционални сега са щаба на Динамо Батуми. Дори и при резултат 3-0 за тях винаги търсят максимума. Също така сериозни разисквания има в щаба на Силезия. Да, наистина Андре Павло липсва на отбора на Силезия, но явно контузията, която получи сутринта в Глезена, е по-сериозна. С това пък ще има шанс за изява неговия конкурент на тази позиция, Пьотър Левандовски. Което можем да кажем, че имаше вина поне при едно от попаденията, но в крайна сметка нямаше и добра видимост. Да, определено имат различна постановка на играта, но в случая трябва да се справят с това, което имат на личност поляците. Много бързо свърши почивката и Силезия ще поднови играта в този трети двобой от международния турнир Варна International Beach Soccer Cup 2019. Със сигурност ще ви е интересно следващия двобой за шампиона на България МФК Спартак срещу Академия Спартак Москва до 23 години. Така че ви съветвам да останете в ефира на B1B Action TV. Ще има какво да се види. Мача Янечко сега. Груба грешка тук на Зорабиша Миладзе и Рафал Мордон. Намалява резултата 3-1. Опитен играч, едва ли ще прости точно такъв подарък. Не прецени, може би, че пясъка е мокър и траекторията на топката. Доста по-слабичко я насочи към своя вратар, но в крайна сметка лека по лека се връща интригата.
Иванадзе стреля и добре, че Яничко бе застанал на гол линията, тъй като Левандовски отново не бе най-убедителният случай. Явно може би за това част от съотборниците му подсигуряват на гол линията. Левандовски сега добре е, обаче успя да намери своя съотборник с номер 8. Много губят бързо владението на топката. Същото прави Зорабиша Миладзе. Доста разсеяна игра от негова страна. Поредно неточно отиграване. Очакваме да бъде сменен скоро, тъй като тази грешка при попадението може и да му повлияе. Капитанът отново се връща, Кахито Дадзе с номер 21. Точно така бе подготвена смяната, но бе забавена в случая. Удар сега от трудна позиция на Партянаце, без проблеми за Левандовски. Отново Партянаце между двама. Успя да се измъкне. Трети играч на Силесия го посреща. Възможно сега и в най-важния момент. Важа Иванадзе, който има страхотен бомбен шут. Не успя да го включи в употреба. Много слабо стреля. И сега виждате от каква дистанция. Четвърти гол за Динамо Батуми. Левандовски отново разсеяна игра. Може би не очакваше. Кахито Дадзе. Много прави разликата от 3 гола в полза на Динамо Батуми. От нищото, като че ли се появи това попадение, но... Селесия поне няма сили за момента да отвърне на удара. Няма и тази енергия от първият двубой от сутринта, когато пресираха своя съперник. Направиха някакво много хубави комбинации. В един момент бяха близко и до изравняването срещу силният тим на Молдова, но в крайна сметка отстъпиха достойно с 3 на 5. Сега Мордон отново, много трудна топка и покрай вратата. Малък ъгъл бе там за... Успея да я насочи по най-добрия начин. Избърза сега, както за пореден път го прави Хвича Махарадзе. Много лесно дава владението на топката. Не знам къде видя там свой съотборник. Аркадиуш Блачек там добре разигра. Не бързат поляците и чакват добра позиция за стрелба. Да видим сега какво ще измисли Левандовски. В крайна сметка нищо. Наистина му куца играта с крака. И не само това. Сега хубаво изпълнение, красиво, но с атрактивно така полягане в дясно. Хвича Махарадзе неутрализира. По-скоро за публиката го направи. Сега отново несериозна игра и възможност за Силесия. Да, тук Кахито Дадзе, като че лекичко с тяло подпря своя съперник, който се опитваше в момента да изпълни на красива задна ножица, номер 10. Аркадиуш Блашчек. Сега той се залага топката и от тази позиция буквално си я дуспа. Ако му се получи удара, трудно ще има шансове Махарадзе да реагира. Засилва се. Право в... Какъв пропуск и добавката в градата и много да съжаляват много футболистите на Силесия. Втори златен шанс пропиляват. Още първото изпълнение бе от най-добрите, но след отбивката на Махарадзе вратата бе празна. И тук отново пропуск. Марек Вьосна сам срещу Махарадзе. Много високомерно подходи. Отново успяха да се спасят тук футболистите на Батуми.
Продължава обаче обсарата на вратата на Динамо Батуми и пореден корнер сега. Не можем да кажем, че са изпаднали в глуха защита на грузинците, но така от известно време трудно успяват да излязат от своята половина. Ето сега успяха. Реши да стреля. Изненадващо Гоча Махарадзе. Улови топката тук. Левандовски. О, слаб удар. По-скоро подаване към стража на поляците. Поредния рикошет. Добра възможност тук и много-много неточен шут на капитана Тодадзе. Бързат футболистите на Силесия. Трудно се наваксват три попадения. А ако успее да спечели този двобой, определено отбора на Динамо Батуми Грузия дава сериозна заявка за първото място в крайното класиране с втори пореден успех. Левандовски. Виждаме, че му е трудно така боравянето с топката. Определено не е от най-силните му страни. Изключително спокойно и хладнокръвно играе футболиста с номер 20 от грузинския тим Давитадзе. Направи впечатление няколко пъти как умее да задържа топката. Добре гардира. Отново градата с този падащ лист. Сега изпълнението на неговия колега Левандовски просто изгледа топката за негов късмет. Тежкият таран Леван Каракулян за Батуми се появи с номер 11. Ами не можем да кажем, че не се опитват футболистите на Силесия. Но много ни им се получава. Но сега от много малък ъгъл. Добро изпълнение. Внимаваше обаче Махарадзе. Трудно изпълнение от страна на Рафал Мордон. И в крайна сметка отново топката е върната към Левандовски, който търси пас напред. Лесно разгадаема комбинация. Усетиха си грузинците. Много добре застана с тяло Лаша Ломадзе. Отново рискована игра на стража на грузинците. Няколко пъти се разминава. Сега за малко пък се разминаха с неприятен сблъсък. Двама от играчите, но сега добре се намеси. Наистина, когато го прави с спектиращи движения, хвича Махарадзе, предотврати сигурен гол своята врата. Отново пропуск. Нарушава правилата Войшек Банашчек, след като не успя да оцели топката. Нова смяна в състава на Динамо Батуми. Сега не са съгласни от щаба на Динамо Батуми. Доста се забави с изпълнението Леван Каракулян. Дега, уточняваме тук, че няма право с ръце да си помага при оформянето на изпълнението си. Виждате колко са емоционални грузинците.
Може да си помогне с топката да очертае място за изпълнение. В крайна сметка категорично и в сутрешния двобой забелязах на два пъти, че грузинците не са много натисъс някои от правилата. В случая сега обаче може да се окаже и така доста неприятно за тях, ако успее футболиста с номер 17 Марек Вьосна да изпълни добре. Почти на центъра е топката. Вьосна срещу Махарадзе. Много, много несериозно изпълнение отново. Шамиладзе сега опита. Продължава да е резултата 4-1 в полза на Динамо Батуми от Грузия срещу полския Силесия в този трети двобой от турнира. Повтаряме, всички отбори играят по системата всеки срещу всеки. Сега нямаше нарушение и буквално оставя сам на гол линията. Зураби Шамиладзе бележи за 5-1 за Грузия. Така че поляците вече са в, бих казал, тежък нокдаун. Може да се сърдят само на себе си, след като пропуснаха няколко много добри възможности. А вече виждам така по-активно да загряват шампионите на България от НФК Спартак под строгия поглед на Симеон Христов. Добрата новина е, че дъжда спря. Не се надяваме, че ще има много добри условия за следващият двобой от нашата програма. В събота предстоят в утрешния ден още 4 мача, 2 преди обяд и 2 след обяд от 10 до 12 и от 17 до 19 часа. И последните две срещи от турнира са в неделя от 10 и от 11 часа. Разбира се, ако няма някаква промяна, надяваме се да няма заради лоши атмосферни условия. Продължават да бъркат футболистите на Силесия. Определено това е един от най-слабите ми двубои. На другия полюс са грузинците с максимално себераздаване. Хъс е възможно сега. И така самопожедователен плонш на Хвича Махарадзе се хвърли в краката на противниковия нападател. Ето като на шега, като Юри Шамиладзе премина през двама и прати топката в мрежда, но от външната страна. Късмет за Левандовски, тъй като не видях да реагира отново. Няма се риски сигнал, буквално тук в прием от борбата бе атакуван Вьосна. Отново много неточно отиграване именно с футболиста номер 17. И сега през краката на Левандовски капитана Кахи Тодадзе оформя своя хет-трик. Прави резултата 6-1. Очертава се разгром. Пълна смяна е в двата отбора, но тежки минути до края за Силесия. За тях пък се очертава втора загуба, което на практика ги изхвърля от сметките за призовата тройка. Разбира се, както говорихме и с Симеон Христов, не е важно кой ще спечели купата и първото място в този турнир. По-важно е обиграването, особено за нашия първенец, преди най-важните мачове за годината в Назаре. С оглед на тежкия жреби,
Сега Гоча Махарадзе напред. Със сигурност вече грузинците може и по спокойно да доиграе този двубой с оглед на големия си аванс. Продължава с нестандартните си отигравания Квича Махарадзе. Редува с две добри с едно доста така несериозно изпълнение. Но пък поне се реваншира с добри намеси в рамката на вратата. И Еманадзе добре се пребори, отне топката. Добре с тяло тук застана мача Янечко. Няма нарушение сега, успяха да отнемат. И ето Самбе този път можеше да комбинира със своя съотборник. Рафал Мордон прояви егоизъм и отново пропуснаха поредна възможност футболистите на Силесия да намалят резултата. И сега отново време за почивка на двата отбора при резултат 6 на 1 Динамо Батуми срещу Силесия от Полша. За първи път, така виждам от началото на и първи и на втория двобой, всички грузински футболисти да са седнали на пейката, с изключение на наставника Левон Надария, явно вече са убедени във втората си победа. Едва ли биха пропуснали такъв аванс при резултат 6 на 1. Не че блестят с нещо, но пък съперника им наистина не прилича на себе си Силесия. Може би се отразя и отсъствието на вратаря им Андре Пао. Тъй като видяхте доста неубедителна намеса на Пьотър Левандовски. Все пак и от техния щаб заявиха, че това е само една подготовка към тяхния вътрешен шампионат, където със сигурност ще гонят по-високо от петото място, на което завършиха в последното първенство. Мисля, че приключи вече времето, 2 минути за почивка и сме готови да влезем в третата решителна част. На тази среща минорно е настроението в лагера на Силесия. Като че ли загубиха и настроение за игра, виждам, че вече се появяват и футболисти на Академия Спартак. Не знам дали ще имат време да позагреят. Докато вече напълно професионално от тук успявам да видя как Симеон Христов подгрява своите възпитаници. Доста по-сериозно подхождат към двобоя. Все пак руснаците вече изиграха един двобой. Повтарям, че го загубиха драматично с дуспи от именно от грузинския тим. След 7 на 7 в редовното време 3 на 4 наказателните удари. Начален удар за Динамо Батуми. Иванадзе с номер 4 се подготвя да обстрелва вратата на Левандовски. Може би те усетиха, че това е слабото място в състава на Силесия и обстрелват от всяка една позиция вратата. Не отказа се Иванадзе да стреля. Ще бъде повторен сега неправилно изпълнение от страна на грузинския тим. Определено трябва да направят едно събеседване с съдийския състав. Да. Мисля, че трябва един съдийски семинар да минат всички от Динамо Батуми да опреснят правилата. Въпреки, че играят в евротурнирите,
за радост бих казал, или на наш късмет, не са в групата на Спартак Варна. Мордон. Сега, както спря дъжда, е прекрасно условие за игра. Така че се надявам следващия двобой да видим най-доброто от плажния футбол. Тежкият таран на Динамо Батуми, сега Леван Караколян извърши това нарушение, след като се засуети там и не можахме да разберем какво иска да направи. В крайна сметка загуби топката. Наистина трудно се играе при 1 на 6, но има и такива срещи. Все пак трябва да се играе до край, да се борят. Все пак за честта на клубната емблема. Така, въпреки далечната дистанция, чакаме съдийски сигнал и ще има директен обстрел. Много плътен и хубав удар. Гредата спаси този път. Квиче Махарадзе, който отново подходи ни сериозно. Закъснее с реакцията и шанс за стража на грузинците. Много хубав и плътен бе шута на полския състезател. Янечко сега жонглира и успя добре да намери по диагонала, буквално по дясното крило, своя съборник, което комбинация там застана добре на топката, на пътя на топката вратаря Махарадзе. Рафал Мордон се измъкна между двама защитници. Така, вече забелязваме леко, че може и да пестят сили грузинците. Така, поне не забелязвам атаките, които по-настървено атакуваха в първите две части. Очудващо и спокоен е техния наставник. Макар че, колкото разбрахме, максималист. Отново пас към Мордон. Изчисти сега Махарадзе. Определено спаднаха оборотите след първите две части. Изхода може би е ясен и затова сега реши да не рискува тук Махарадзе след този изстрел на Мордон. Центрира с глава, обаче не можа Михай Собчак да насочи топката. Здрава битка тук. Виждате как е пресиран от двама футболисти на Динамо Батуми. Сгреши отново Левандовски. Капитана Тодадзе се отказа да стреля. Това прави Иванадзе, но добре е блокиран. Сега виждам, че и руският тим вече от Спартак Москва, Академия Спартак по-точно, също започна вече по-активно своята загрявка. Много бързо и тук, бих казал, атрактивно успя да отнеме топката Шамиладзе. Полският играч изчакваше на място, докато грузинският му съперник, ето отново той успя да отново за втори път да отнеме топката. Шамиладзе добре запази тук. Бързат тук, няма поляците и въобще, почти винаги е лош съветник при приемните действия. Трудно достигат и до хубава ситуация за обстрел. Проба далечни изстрели, но сега и съперника им направи подарък.
Отново избърза Левандовски и неадресирано подаване. Успя да стигне токата Влашек. Ще продължи атаката тук на поляците. Отново Блашек. Ще успее ли сега да изпълни Иванадзе, да стана като стена буквално там пред полски играчи. Подема поредната атака за Динамо Батуми. Тук реши да не рискува. Стража на грузинците и изчисти топката просто извън очертанията на терена. Отново Блашек. Добра техника. Шут не успя да лови топката. Вича Махарадзе. Сега Левандовски отново. Бих казал, хвърля. Едва ли адресирано. Повечето му подаване са неточни. Сега реши да излезе. Получи му се до някъде. Неточен изстрел. Обезврени изглеждат футболистите на Силесия. Личи им и по физиономиите. Отново хубава намеса на капитана Тодадзе. Нормално е ти да спестят сили. След като върят толкова убедителна разлика. Повтарям, че резултатът е 6 на 1 в полза на Динамо Батуми след хет-трик на Тодадзе и по едно попадение на Михаил Давитадзе, Леван Каракулян и Гоча Махарадзе. Почетния гол за поляците е дел на опитния Рафал Мордон, който намали резултата при 3 на 1. Сега много слабо изпълнение отново на Блашчек, който последните минути се активизира. Сега доста опасна игра, бих казал тук на футболиста с номер 4. Матеуш Вардзински получава жълт картон срещу стража на грузинците Квича Махарадзе, който и в първият двобой се наложи. Ето сега виждаме и доктор Ташев бързо да притичва към грузинския страж. Да се надяваме, че няма нищо сериозно. Доста противоречиви така мнение оставя Хвича Махарадзе след няколко добри изяви. Прави ни сериозно изпълнение, но в случая мисля, че не е толкова сериозно контузен, просто малко по преигра. Ситуацията на определено не бе спортменско влизането на Вардзински. Именно затова бе декориране в жълто. Има някакви претенции там капитана на Динамо Батуми към съдийския състав. Виждам, че и треньора Леван Надария отиде сега там. Не знам какви са основанията им, но получават сега разяснение от двамата рефери. Надявам се, са наясно вече да са разбрали. В крайна сметка, Хвича Махарадзе е добре и ще продължи срещата. Сега и той ще изпълни. Така, доста голяма пауза се получи при това нарушение. Градата този път помогна на Пьотър Левандовски след изпълнението на неговия колега от усрещната врата. Сега добре.
Видяхме така матча Яничко да жонглира, но изпълнението след това прелено не бе от най-добрите. Макар и в по-спокойно темпо, Динамо Батуми продължава да прави постепенни атаки до доста по-добре от своя съперник, който доста нахъсано с определени. Виждам, че и играчите, които по-малко се появяват в игра в предишните двубои. Така че определено се доиграва тази среща при този резултат. Все пак може сме доволни. Отново страхотно изпълнение на Рафал Мордон за негов мал шанс. Топката отново е страни от очертанията. Лаша Ломат за сега към своя съборник с номер 10 и тежкият таран тук е Караколян, който на няколко пъти се опита да си намеси топката, не му се получи. Сега обаче, ето виждате как се извиси и с глава успя да пресече това подаване. Отново, определено днеска мерника на Селесия Полша във вторият двобой изневерява. Доста далече от целта. Сега и Махарадзе за поредната си нестандартна изява. Дали владението на съперника. Определено. Много красиво изпълнение. Ето сега избухнаха футболистите на Селесия. Прекрасно изпълнение на Рафа Мордон с задна ножица и с глава. Войчик Банашчек прави резултата 6 на 2. Малко по-почетен за Селесия, ако може това да се нарече. По-почет на загуба. Със сигурност и те искат колкото може да по-бързо да забравят да приключи този двубой. Няма да го запомня с нищо хубаво. Можем само да се надяваме и да стискаме палци титулярният им страж Андре Павло да се появи в утрешния ден или поне в последния двубой на тима им. Иван Адзе сега далеч, далеч високо посока галата. Яничко демонстрира отново техника. Връща сега към Левандовски. Нарушение тук определено, да. Загуби топката първо Аркадиуш Блашчек. След това е по-натис на капитана на грузинците Тодадзе. Не за първи път се изпуска нервите Аркадиуш Блашчек. А капитанът на Динамо Батуми, как и Тодадзе, се устремил към четвърто попадение в този двубой. Много силен матч за него. Видим се Левандовски, много спокойно го очакваме на вратата. Не, този път заучено комбинацията бе с номер 8 Партенадзе. Малко не им достигна. Отново грешен пас на стража на поляците. Наистина тази трета част определено е се явява като пълнеш случая за този двубой, който започна много бурно, агресивно за Динамо Батуми. Но след като поведаха с 3 на 0, интригата падна. И тези последни минути. Много сирийски сигнал. Сега, доколкото видях, неправилно изпълнение от там на отново на Аркадиуш Блашчек, който не му спори въобще играта в нито един от компонентите. Рафа Мордон сега успява навсякъде опитния поляк.
изстреля и много хубав удар и винаги в очертанията на вратата. Почти винаги. Отново Рафа Мордон. Спорна намеса на Блашчек. Прекрасно сега двама футболисти на Динамо Батуми сами срещу Левандовски. Но Гоча Махарадзе вместо да поведе на свободния у себе си капитан, реши да стреля право в тялото на Левандовски. Не, че имаше никой знае каква реакция от страна на вратаря, но просто топката падна в тялото му. Умикоти сега този шут на Блашчек и без проблеми за стража на грузинците. Сега отново не се разбраха в щаба на Динамо Батуми и това бе всичко в този двобой. Така, след 3 части по 12 минути в третия матч от турнира Варна International Beach Soccer Cup 2019 отборът на Динамо Батуми от Грузия разгроми с убедителното 6 на 2 полския Силесия и дава сериозна заявка за първото място, докато поляците пък се отдалечават от призовите места. След кратко прекъсване ще ви приведем и следващия двобой от програмата на този турнир.